Повечето връзки не се разрушават, защото хората са различни. Разрушават се, защото в момент на конфликт забравяме защо сме избрали този човек. Когато се скараме с партньора си, умът ни започва да търси доказателства защо той е лош, защо той е виновен. И тогава се случва най-голямата грешка. Забравяме нашите допирни точки. Забравяме как сме се влюбили в този човек, как ни кара да се чувстваме, какви мисли има, какви ценности. В този момент трябва да си кажем стоп и съзнателно да си спомним качествата на човека до нас. Когато направим това, напрежението започва да се разтваря и можем да решим конфликта правилно. Понякога обаче хората стигат до раздяла. И точно разстоянието им дава яснота. Срещат други хора и осъзнават, че с предишният си партньор всъщност са били от един отбор. Имали са еднакви ценности, една посока, еднакво разбиране за живота. И тогава разбират най-ценното нещо за една връзка. Тя не се крепи на това да няма конфликти, тя се крепи на допирните точки. Затова всеки човек трябва да си зададе 3 въпроса. Кой съм аз? На къде вървя и с кого искам да вървя? Когато намерите човек, с когото гледате в една посока, тогава връзката става отбор.